дошли, приятели! Бестет, уважаема публика! Празника няма да е толкова красив, но и без тези уникални участници. А сега, след малко, пред вас ще представи своя невероятен спектакъл една група, която не я побира стадиона. Сурвакарската група на квартал Струмско, Благоевград! Бил известен с провеждането на сурвакарските шествия на община Благоевград и региона. Днес шествията и карнавалите са проява на градската празничност от модерното време. Групата е една от най-многочислените, наброява над 200 участника, от които има и 27 деца. Има множество участия в община Благоевград, Симитни, в фестивала Международният в Перник, където през 2011 година получава златен медал за най-атрактивната група. Добре дошли! На този ден се пада на вас да се съберете един с друг. Затова ние сме решили с бабата да ме посрещаме както си трябва. Добре дошли! Живи и здрави да сте! Много години да живеете, да стареете, да белеете, да се плодите, да старете много години! Като орлите да живеете, да сте здрави като скалите, да се плодите като зайците. Мили деца, добре дошли в новата къща, в нашия дом. Този дом се пада на вас. Вие сте щастливците да живеете в този дом. Много години да изкарате тук и да живеете. И сега по обичай знаете как посрещат свекови свекървата. Айде свекрово, дай каква паричка си направил и каква богачка да ги почерпиме децата. И сега знаете, по старо обичай, когато идват на децата, защото знаете, без Бог не се навенчат, младите сега деска се разгонват, един на лево, друг на десно. Затова да ви е сигурна работата, попуши ги веча, айде попе, поедете! Вечават се Божии кораби, Мария Магдалена, Новоселска, Божия брат, Архангел, да скуча този брак, каквото аз съм упълномощен да ги венчая, да бъде дълголетие, многодетно семейство, праве, любов, разбирателство.
И на таа публика пожелавам до година да сте 500 повеќе. А ви дај Боже, ајде младите се готови вече, вечерица, од днеска на датак, шиска да прават, дивна си работа. Браво!
Чифлико! Заповедайте от Чифлико! От Чифлико от това! От Струмско, старо Струмско, от Чифлико се прави паница! Хайде заповедайте! Хайде кажи ми здрави! Ето го паничаро, топла паничка от Чифлико! Браво, браво, браво! По-малко давай на всичките да има, по-малко! По-малко! По-малко да има за всичките, хайде! От Чифлико! Прасно от Чифлико! Хайде! Заповедайте от Чифлико, паница! Добре дошъл! Живи и здрави! Всички да сте мечки, мечкари! Я един дедо! От такова желенце е дошъл тук! Добър ден на всички приятели! За много години, живи и здрави! Я се знак беше от Железница, да почетеме празника. Здраве на всички! И да се има много деца! Много деца да има! Квартал Струмско! Добре, благодаря тема от това Железница! А така право на квартал Струмско! Вижте, порадуйте се! Искам да видя първи аплодисменти за квартал Струмско! Най-голямата група, браво на квартал Струмско, браво! Браво! Пури аплодисменти още един път, да ги изпратиме квартал Струмско! Да, да знаете, който иска да правиме снимки от Бърка, Луатика, ето, Наргелето, откъде? И ти, разбрахте ли? Разбрахте ли от къде? Отбава се! Камилата! Отдав си къде? Отдав ли? Ало ми има! Лъвчето! Лъвчето! Ало ме нема! Разбрахте, нали? Отдаде по пристига! Браво! Живи и здрави, я ги стъпците на квартал Струмско! Не са чок толкова, стари, дай ама! Стари са си вече! Що да ги правя? Тия крив, пастунчета, живи и здрави момчета, живи и здрави, явка ще те шо, карате на България света. Това са кавайчиите на квартал Струмско, да знаете, кавайчиите. Кавайчиите с монета, тиси, стари казани. И те подобни, те пафиват душа, ще търсим. Най-интересният папугер, който го виждате, ето го от квартал Струмско, от Горна Железница. Браво на струмчани, браво! И сега вече сме към края. Затова пожелавам на всички живи, здрави, весели и щастливи до следващата година да станаме много повече, както бабуджерите от квартал Струмско, от 250 ще станаме, мисля, че около 300. Следващата година затова трябва да има повече публика. Добре дошли, били хора, живи и здрави, за това, че уважихте празника на този град Силитли, който заслужава да бъде уважен и да бъдат поздравени всички онези, които организират тези специални ритуали, да са живи и здрави хората, които организират и правят това за нас. Живи и здрави всички! Бурни аплодисменти за изпращането на групата в квартал Струмско! Благодаря ви, мили хора! И ние ви благодарим и нека ръководителя да дойде, за да може лично кметът да ви връчи купа за участие и приз на фестивала. Заповядайте при нас, центъра на събитието.
Лично кметът на община Сивен ни връчва с благодарност на прекрасната група на квартал Струмско и ръководството на общината.